Добре дошли, уважаеми гости, скъпи родители, на разходка в народните приказки, заедно с обучителите и учениците, участващи в проект "Приятно и полезно". А сега ще ви представим драматизация на една от най-известните вълшебни приказки "Момче и вятър". Задачата, която поставям на всички вас, е да познаете кои са участниците във вълшебната приказка и кои са вълшебните средства. Една жена казала на момчето си: "Вземи си на тавата, иди в избата и донеси брашно да меся хляб." Взел момчето тавата и отишъл в избата. Гребнал брашно и излязъл на двора. Задухал вятъра и разпилял брашното. Взел момчето отново тавата и пак отишъл в избата. Гребнал отново брашно и пак излязъл на двора. Задухал пак вятъра и разпилял брашното. "Ей, ветре, няма да е под твоята лодко!" Извикало момчето и влязло в избата. Гребнало брашно. Духнал пак вятъра. Не останало нищо в тавата. Захвърлило я момчето и тръгнало да гони вятъра. Тичало, тичало, тичало и най-накрая го стигнало. "Ей, ветре, дай ми брашното, дето го разпилям!" Време, че вятър брашно държи ли? Но щом си дошъл чак до тук, няма да те върна с празни ръце. Вземи тази кърпичка. Що ми кажеш кърпички? Дай да ям, тя сама се постила. Каквото я да не поискаш, този час ще бъде пред теб. Взел момчето кърпичката и си тръгнал. Върви и си мисли: право ли ми казва вятърът? Лъже ли ме? Чакай аз да видя. Послал кърпичката и реко: "Кърпичке, дай да ям мед и масло!" Върху кърпичката се наредили златни блюда с мед и масло. Момчето поискало и друго ядене. Каквото пожелало, тощас се явило пред него. Нахранило се момчето и си тръгнал. Решил да се отбие в една местна кръчма да пренощува. Там на една маса послал кърпичката и реко: "Кърпичке, дай да ям!" Докато издума, пред него се наредили все хубави гости. Смаяли се хората в кръчмата. Момчето ги поканило. Елате да ми нагостя богато!" Нагостило ги богато. "И това чудо не бях виждал." Рекал кръчмаря: "Кърпичката глас дава, отдея се бре, момче, има ли някъде да се продават?" "Вятърът не дай." "Добър дар." Обадила се кръчмарката. "И царят би ни завидял." Нахранило се момчето и отишло да спи. През нощта кръчмарката казала на мъжа си: "Мъжо, да вземем на момчето кърпичката. Без работа богатство ще трупаме. Дай кърпичка ядене, дай кърпичка пиене, готово. Ще го насме на хората и без труд пари ще печелим." Като заспало момчето, жената влязла при него, взела кърпичката от пояса му и оставила друга на нейното място. Тръгнало си
и на сутринта момчето. Стигнало до тяхната къща и още от вратата завикало. Мамо, ела да видиш каква кърпичка ти нося. Няма вече да месиш и да готвиш. Какава кърпичка? Дай да я видя. Кърпички, дай да я мети масло. Кърпичката нищо не дала. Чуваш ли, кърпички, дай да ям. Щом не даваш вече ядене, хайде при вятъра. Взело момчето кърпичката и право при вятъра. Ветре, на ти кърпичката, дай ми брашното, дето го разпиля. Кърпичката вече не дава ядене. Защо не дава, момченце? Не знам, по-напред даваше. Вземи това петленце. Що му кажеш запей петленце, той ще запее и жълтици ще падат от устата му. Взел момчето петлето и си тръгнал. На вечерта пак се бил в същата кръчма. Запей петленце. Петлето запяло. Из устата му западали златни жълтици. Момчето ги взело и си поръчало ядене. Взела кръчмарката петленцето и оставила друго на неговото място. Събудило се на сутринта момчето и взело чуждото петле и си тръгнало. Стигнало, не стигнало, отдалеч завикало. Мамо, ела да видиш какво петленци нося. Щом запее, от устата жълтици изпада. Запей петленце. Петлето мълчало. Чуваш ли, петленце? Запей! Щом не даваш вече жълтици, хайде при вятър. Взело момчето петлето и пак при вятъра. Ветре, на ти петлето, дай ми брашното, дето го разпиля. Петлето вече не дава жълтици. Тъй ли? Нати тази пръчка, тя ще оправи работата. Що ми кажеш утре пръчко, тя ще почне де кой свали да шиба. Що ми кажеш спри пръчко, тя престава да удря. Взело момчето пръчката и си тръгнал. Вечерта пак се бил в същата кръчма. Пред кръчмарят и жена му видели пръчката. Помислили си, че и тя е чудновата. Вздумали се и нея да вземат. Като заспало момчето, те влезли при него. Жената посегнала да вземе пръчката. Че като се разхучало найме ти пръчка, кого свали, удря. Тук кръчмаря, тук кръчмарката. Чакай ме, момче! Кажи да спре пръчката, ще ти дам кърпичката. Ох, олеле, стига! Умирам, ще донеса петленцето. Спри, пръчко! И тя спряла. Отърчала плачешком жената, донесла кърпичката, донесла и петленцето. Взело ги момчето и право при майка си. Мамо, сега ще видиш истинското петленце, истинската кърпичка. Послал кърпичката и реко: Кърпичке, дай да я мети масло. Върху кърпичката са наредили златни блюда с мед и масло. Запей петленце. Петлето запяло. С устата му западали златни жълтици. И заживели си майка и син, весело и щастливо. А сега бях ви поставила една задача. Да познаете участниците във вълшебната приказка и вълшебните средства. Познахте ли участниците, деца? Да. Кой ще каже кои са участниците? Хайде, деца, да се опитаме. Героят е момчето. Вредителите са кръчмарят и жена му, а помощникът е вятърът. Вълшебните средства са вълшебна кърпичка, вълшебно петленце и вълшебна пръчица. Това ли са така вълшебните средства и участниците във вълшебната приказка? Добре.
А сега, както знаете, че при всяка приказка има поука, зад вас са разположени пословиците и поговорките и искам да изразим поуката в приказката с пословици и поговорки. Кой ще се опита? Хайде, Даянка и Иван. Да би мирно седяло, не би чудо видяло. Каквото повикало, такова се обадил. Това ли са колките деца в приказката? В България интересът към народното творчество възниква през 19 век, епохата на националното възраждане. Така възниква науката фолклористика, а фолклористи са книжовници, учители, писатели, които записвали народните произведения и ги отпечатвали в различни сборници. След първите български фолклористи са Кузман Шапкаров и братя Миладинови. Първият български фолклорист, проявил още от 16-та си година интерес към пословиците и поговорките, е Петко Рачо Славейков, един от първите българи от Възраждането. Той събира и записва повече от 20 000 пословици и поговорки и ги нарича избрани думи. Сега така да направим обобщение. Нашата вълшебна приказка, за нашата вълшебна приказка казахме кои са вълшебните средства, казахме кои са участниците. Какво ще обобщим за вълшебните приказки? От какво произлизат вълшебните приказки от това, което чухте до сега? С какво са свързани те? Свързани ли са с митове? Има стар происход, свързани са с митове. По-различни ли са от приказките за животни? Да. А по-различни са и от битовите приказки, нали така? Как се разпространяват формите на народното творчество? Устно. Точно така, от уста на уста. Имат ли различни варианти приказките, песните? Да. Колективно ли е това творчество, да кажем на публиката? Колективно е. Обобщихме и това беше целта на нашия урок. Да знаем какво се включва към народното творчество и по-специално да обобщим за приказките. Какви бяха приказките? Вълшебни, приказки за животни и битови приказки. И сега Герганче. Благодаря, че ми помогнахте да си науча урока. Сега вече всичко разбрах. Стига с това учене и с тези приказки. Време е за връзба, защото към народното творчество се отнасят и народните песни и танци. Хайде всички на хорото!